Още в началото на срещата от Възраждане изразиха готовност да предложат формула за съставяне на правителство. Не пропуснаха обаче да отбележат недостатъците както на президентската институция, така и на изпълнителната власт. Парламентарни избори в този момент не са просто наложителни, те са задължителни, настоя Костадинов. Защото изходът от тази перманентна политическа криза, в която държавата ни се намира и затъва вече повече от 30 години, единствено и само с тотална промяна на сегашния политически олигархично-посланически модел, в който правителствата се назначават директно от чужди посланици, защото то вече даже не е един. В България май само, не знам който не е поискал, само той не е сложил министър от чуждите посланици. Все пак този начин на говорене пресъжда за парламентарната трибуна. Тук сме в друга ситуация, в друга институция, така че аз ще прозва за по-умерен тон. Критики ги имаше и за държавния глава. Вие самия също имате вина за това, че ситуацията в държавата е такава, защото миналата година беше погазен тежко най-демократичният порив на българите след 1989 година. Желанието ни за референдум за запазване на българския лев беше тежко погазан. Аз се ръководя единствено и само от Конституцията, каквато и да е тя. Каквато вие направите в парламента, аз се изпълнявам. Но без решение на Народното събрание, категорично ясно, аз не мога да разпиша указ за провеждане на референдум. Малко преди обяд от БСП също седнаха на масата за разговори. И те не измениха на позицията си до момента и призоваха за нови парламентарни избори. Това правителство и това мнозинство са вредни за държавата. Агонията, в която вкараха България, може да се прекрати само с предсрочни избори. И ако позволите малко аргументи за тази наша позиция. Това правителство беше създадено порочно, като предаде надеждите и очакванията на стотици хиляди хора за промяна на досегашния модел на управление. Това правителство и мнозинство, вместо да се борят с мафията и задкулисието, изпраха мафията и задкулисието и ги узакониха. Ако това продължи още 9 месеца, това означава още по-голяма несигурност и нестабилност, защото единствената им цел е да разпределят регулаторите, да овладеят съдебната система, Висшия съдебен съвет, главния прокурор, инспектората към Висшия съдебен съвет. Към искащите предсрочни избори се присъединиха и от Има такъв народ. Това не са открити и честни преговори, както се заявява от Продължаваме промяната. Това е някакъв задкулисен пазарлък за тема, на тема постове, пари и регулатори. Което е отвратително, защото регулаторите би трябвало да бъдат независими. Когато две политически сили си ги разделят, това директно означава, че те са подчинени на тия политически сили и съответно хората, които бъдат сложени там, ще вървят политиците, които си ги избрали. Така че следиме гнусотията, която се случва, не следиме самите преговори, тъй като ние така иначе не сме в тях. Що се отнася до това, парламентът беше изчерпан с момента на ставането на правителството по този начин. Между две политически формации с подкрепа на трета, които излагаха избирателите си. По закон след консултациите президентът трябва да насрочи дата за връчване на първия проучвателен мандат. Това трябва да се случи в началото на следващата седмица.